В чест на 24 май се проведе 27-то издание на литературния конкурс за поезия и проза Емилия Александрова. Литературният конкурс Емилия Александрова е едно от най-хубавите неща, които се случват в нашия град. Поне според мен е така. Първо, защото това е един от онези редки бисери на дарителство, които забелязваме в наши дни. И въпреки, че сумата не е голяма, самия жест, който е направила тази учителка назад във времето, е удивителен и заслужава действително почет и уважение. Много бих искала да знам, че врачани знаят за тази жена Емилия Александрова и за нейното добротворчество, за нейната любов към младите хора, към литературата и към четенето. Стоичкова е и член на журито в конкурса, като и партнира Виолета Лилова, учител по български език и литература в средно училище Кузма Тричков. 36 са участниците в таз годишното издание. Те имаха възможност да изберат между три предложени теми, които всяка година се актуализират. Тази година бяха свързани с библиотеката като място за четене, с какво ме мотивира да уча въпреки онлайн обучението, и моята страна, моята крепост. За мен беше удоволствие да чета работите на децата, на учениците. Удоволствие и за прозата, и за първите им поетически опити, защото това показва, че нашите деца, българските деца, врачанските деца обичат четенето, обичат книгите, обичат родината си, обичат български език. И това е най-важно. Общо 8 са наградените в конкурса тази година. Освен отличия за трите места във всяка от двете категории – поезия и проза, които са парични премии, има и поощрителни награди. Децата трябва да се мотивират да обичат българското, да обичат родния си език и да се изразяват, да изразяват своите чувства, своите мисли, своята любов в слов. Победител в раздел проза е възпитаничката на Природо-математическата гимназия във Враца Ан-Мари Иванова Димитрова. Тя печели първо място със своето есе на тема «Моята страна, моята крепост». А в раздел поезия най-добър се оказа седмокласникът Александър Александров, който участва за първи път в конкурса. Аз спечелих първо място за поезия и за поезия и за родината. Избрах тази тема, защото много обичам родината и да, за цяло това. Много харесвам да пиша поезия и повече харесвам поезията да пиша и пиша много често поезия. На церемонията по връчването на наградите присъстваха заместник кметът Александър Владимиров, представители на просветната институция, родители и гости.